ще си правим коледна украса. Ще ви покажа как си направим тази супер сладурска шапчица без абсолютно никакво плетене. И се чуете как ще използваме прежда без да плетем? Сега ще видите. Те ни трябва, както вече сте разбрали, прежда. Нещо изключително странно, но супер важно, руло от тоалетна хартия. И памук, както и едно манисто. Нека започваме. Първо трябва да отрежем едно много малко кръгче от самото руло. Горе-долу ето толкова. Прекарваме преждата през самото руло и трябва да направим възел. И след това трябва да си изберем дължината. Като финалният резултат, който трябва да получите, е ето това. Взимате още малко от преждата и след това трябва да завържете и самата шапчица отстрани. Нека да оформим и помпона отгоре. И ето е нашата готова и завършена малка шапка. Сега, за да довършим нашата малка украса, трябва да направим и брадата. Слагаме вътре в шапката памук. За финал залепяме и слагаме самият нос. Сме готови с нашата